идва поредната Мария. Да. Александра Солдатова за сега в тази група е лидер. Лидер е. С по-високи оценки от Станюта. 18,600 получи Солдатова за бухалките. Тя вчера така малко неудачно, според мен, стартира. Днес нещата са по-добри. Май я урочасах. Май не трябваше да бързаш. Да избързвам с коментара, да. Ето това беше една поредица от въртения, 2 на брой, които могат по правилник да се изпълняват комбинирани. Съответно носят и допълнителен бонус. Не знам зрителите дали видяха, но това влизане в този риск беше просто чудесно изпълнено. Уреда от едно движение премина директно в изхвърлянето. Това е нещото, което много се цени. Това е нещо, което прави разлика между гимнастичките. Няма спиране, няма подготовка, няма махче, изчистване. Която състезателка успее това да направи, всъщност печели съдиите. Ето видяхте и тук много дълго. Гонене. Не се получи, за съжаление, това съчетание. Музиката на Бородин, много панорамна, такава мащабна музика, но не можа да я пресъздаде максимално. Анна